Това с пътуванията, според мен, е или си такъв така устроен човек, или не си. Винаги те са ми давали глътка въздух и вдъхновение. Телешка супа 3 в 1, телешко шкембе, език и джулан и мераклийско мезе. Казвам се Влади Герасимов и се занимавам с писание GoGuide. Градският гайд на София, в него селектираме ежемесечно най-добрите места за хапване и пиване, събития, всичко, което интересува младия активен човек в града. Имам екип, който с течение на времето се събрахме с еднаква енергия и мисъл за работа. Това намиране на общи сродни души ми позволява аз да имам свободата да правя някакви пътувания, доста често свързани с работата ми. Връщайки се назад в живота, всичко, което съм правил, е било работа, била моя хобби. И смятам, че това е разковничето, да си постоянен в това нещо, което правиш, да ти доставя удоволствие и да имаш амбиция да се развиваш в тази посока. Със сигурност работата ми като диджей преди години и тази, която в момента работя, са свързани пряко, защото аз съм артист. Имам нужда да се изразявам. Когато съм бил диджей, съм пускал музика и съм виждал как хората реагират на нея. Сега всичко, което ми случва през градска среда, аз го изразявам като тематика или като текст в изписанието. Текстът, който пиша, са пътувания. Аз съм се специализирал в тази част, защото там наистина това е период, който това ми е най-интересно. Пътуванията би ги разделил на два типа. Едните са градски, които когато пътувам, аз съм с широко отворени очи и уши да видя какво се случва навън, за да попия, за да се опитам да пренеса на някаква част от тези неща, които виждам навън. Другата част е тези за лично удоволствие, които със сигурност и там има една нотка, в която винаги съзнанието ми е свързано и с съдържанието на списанието, но там се опитвам да изключа. Пътувам основно с приятели, тъй като когато е споделено е доста по-яко. Случва ми се да бъда и соло. Когато си в градска среда, тогава е окей, града, ако е жив, ти си намираш някакви местенца, които обикаляш. Имаш цялото време на света само за себе си, не се съобразяваш с никой. Преди 3 години за първи път отидох в Мексико, където открих един малък край на име Тулум. Лесно се влюбих в това място, защото беше супер чисто, имаше супер вайб, бял пясък, красиво тюркуазно море, палми, готини партита и най-красивите хора, които съм виждал на едно място. Тази година отидох пак за трети път със същата нагласа. За съжаление останах малко разочарован, защото мястото беше с 80% повече туристи. Причината, преди която се случи, е, че всичките тези социални мрежи, инфлуенсъри, известни личности, които публикуват снимки оттам, предизвикаха супер интерес. Миналата година лятото ми беше чудесно, защото имаше период, в който се прибирах къщи с багаж, ръчен багаж, вадя го, слагах го в пералнята, връщах се, изваждах го и сутринта го слагах наобратно и хващах към друга лятна дестинация. Гърция и гръцките острови бяха най-посещаваните места от мен. Обожавам Гърция, тя е моята втора родина, може да се каже. Обожавам я заради красотата на плажовете, заради храната. Това лято прокарах кайт сърф. От 2 години вече практикувам активно и каяк. Миналата година, между другото, се запознах с двойка стопаджи, които обикалят Европа и все още, мисля, че вече в Азия.
и ми разказваха, че това, което разделя страните, те, което усещат в Европа, е хората. И ми даваха примери къде се усетили топло отношение и къде не. Със сигурност най-добре се чувствам на юг. Колкото и да пътешествам и да ми е интересен света, все още не съм бил на север. Там много харесвам подредбата, дизайн и цялостното излъчване визуално на нещата, но някак си не съм усетил хората, за да стигна до там. Еми това е.